Гледайте и тази седмица предаването Подиум. Ето какви ще са и темите в него. Разтърсващата история на художничката Василия Стоилова, загубила борбата с анорексията, през погледа на най-близкия й човек. Кои са особеностите на анорексията и булемията? Разговор с специалиста по гастроентерология и диететика, доктор Красимир Гайтанджиев. В рубриката «Децата знаят най-добре» – как най-малките възприемат здравословното хранене. Сърцето е най-често увреждания орган от хранителните разстройства. Затова в Супербаба ще приготвим еликсир за неговото укрепване. В рубриката «Знаете ли че?» кои знаменитости успяха да преборят булимията и анорексията?